Али Баба. Чувам, вашата скромна дъщеря мърсувала с тоя хаймана на обществени места. Кралете на хумора! Пак казвам, с риск да се повторя. Благо Божинов Аллаха! Номер едно съм в Япония, номер едно съм в Китай. А пък Враца Баци ми е като Нью-Йорк. Кой сега е номер едно? Туторутка! 20 септември, Варна, Летен театър. Питай някой за Баджор да видиш какво ще каже. Питай персонала да видиш какво ще каже. Най-точния, аз само едно мога да ти кажа, моето момче. Значи, на входа деца сервират мангите, или ти, или майка ти. Къде ти макала вълък, тай ми мърта, бе? Ден година и половина, край, е! Варна, морето! Цицомба! Цицомба! Езикът на тялото. Ще учиш ли, ще бачкаш ли? Туторутка! Смях до дупка! 20 септември, Варна, Летен театър. От 20.30 часа. Билети на място и в касите на Eventim.bg с медийната подкрепа на Дарик. Айде, мърчет, отиваме!